тук се вижда целият Лисабон. Ай, не целият, половината. Да. Към Лисабон. Качваме ли се? Този път ще влезнем ли? Нека проверим. Вчера не успяхме. Беше затворено. Ще видим днес как ще. Зад нас. И зад нас е статуята. Статуята е била построена, за да благодарят на Бог за спасяването на Португалия от Втората световна война. Това е мястото, където се заслужава да се посети, ако идвате в Лисабон. Статуята. Може и да се качите горе, но лифта не работи. Да, за съжаление. Да, имат някакъв проблем с лифта, иначе може да се качите ето тук горе. Да имате още по-добра гледка. Ето тук горе. Статуята е висока 80 метра. 80? Да. 80 метра е тук горе. Но днес, защото вчера също бяхме тук, обаче беше затворено. Ние дойхме след 6. Днес идваме и не може да скачим ето тук горе. Но пък има страхотна гледка. Самолета си начака. Това беше от Лисабон. Отиваме Другия си път видим повече. децата. Чао, чао!